И здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте, аз съм The Tiger Boy 235. Извинявам се, че отдавна не съм правил епизоди, но днеска се реванширам с Clash of Clans. Правилно развитие на Town Hall 2. Като за начало съм си спрял всички звуци и ако ме питате, не снимам от телефон и не искам излишни въпроси. Казал съм, това значи, да, разбирате. Значи, като за начало, пак ви казвам, не искам излишни въпроси как снимам на телефон, защото аз не снимам на телефон. Това мога да спра вече да го казвам. Така, 3 джема са си 3 джема. И 0 джема. Така. Какво се очаква тук? Максимаме всичко, отиваме на Town Hall 3. Максимаме всичко, отиваме на Town Hall 4 и така до край. Минал съм туториала, защото той е скучен и тъп. И сега правя така. Правя това, което е възможно най-малко, за да махнем по-бързо нещата, така да се каже. За начало е този Canon. Слагам тук. Това да слагам тук, това тук. Да. Това ето тук. Това тук. Това тук и това тук. Така че да може всичко да е тип-топ. Да, бе, 30 минути. Значи, максимаме ще рече, че трябва да ни изпише... Трябва ви Town Hall 3, за да апгрейднете това нещо. Да. Така. Level up. Окей. Вау, сериозно. Окей, май по-полезно ще ми е това. Това не го апгрейдвам. Плюс това. Не. Че няма да имам за армия. Ами имам предостатъчно голд и това. Така. Нека намерим опонент. Голяма работа. На никой не му пука това. О, с 5 барбериана как ще се справя, не знам. Дали да използвам уизардите? В този случай да. Само един уизард ще използвам. Абе, те не ми трябват и без това, тъй че ще използвам и другия. Тоест, може и да ме потрябват, ама... Ама си е, ама. Така... Почнаха уизардите по таунхола. Ние това нещо трябва да го максим. Всичко макс. О, той има джембокс. Яко, завиждам му. Това се скрие. Да, както виждате, работя с Android Stage. Те са... С стрелкичките се зумва. Обаче, някога е гличало. Тъй, че не ви го препоръчвам. Ако имате трупове, не ви го препоръчвам. Така, да, по 8%, вау. Извинете, че говоря толкова тихо, ама 30 накупи. Окей, нека се пробваме пак.
Гадно. Окей, на кой му покана? Тъй... Трябва да чакаме... Ресурси... О, дали да го направя? Не. Тъй... Аз съм много... Ле, ле. Окей, хора. Мисля, че първият клип не трябва да е толкова голям. Това е, така да се каже, сезон първи от това. Сезон втори ще е Town Hall 3, сезон трети с ТТТ и всеки сезон с един напред. Абе, не ме разбрахте. Значи, това е сезон първи, епизод първи от нашата поредица, която е... дори забравям името. Ще се върна след малко. Само да видя едни неща. Да, сетих се. Проверих нещата. Сетих се, че е правилно развитие на Town Hall 2. Това е сезон първи. Правилно развитие на Town Hall 3 сезон втори и т.н. нататък. Така, аз ще се върна след малко. Ами, може би аз нямам какво друго да правя. Ще се видим в епизод 2 на сезон 1 от правилно развитие на Town Hall. Т.е. на Town Hall. Това беше странно, съжалявам.